които са прибили човек, който е в болницата в момента. Едва му са го спасили и са пуснати. Лицето Петър Низамов не виждам да извършва някакво, кое знае какво престъпление, да бъде 7 дни задържан. Просто ако е извършил нещо, има глоба, има някаква санкция, да определи се да го пуснат. Все пак няма някакво голямо престъпление извършено, този човек да стои толкова дни задържан в ареста. Затова сме тук, просто искаме този човек да бъде пуснат. И ако имат дело, нека си имат дело. Но след като хора, убийци, са вънка на петия ден, не е редно този човек да бъде задържан вътре. Как ще го обяснявате вие? Защо толкова време го държат? Няма обяснение за това. Трябва да питате съда просто. Те как си го обяснят? Те са хората, които решават кой да е вънка, кой да е вътре. Има ли някаква идея, че примерно може от полицията да го смятат за провокатор на нещо по-сериозно и просто искат да се предпазят от нещо? Това всичко е сферата на предположението. Кой кого смята, само може да предполагаме. Съда решава кое да бъде вънка и кое да е вътре. След като тия лица са извършили престъпление над млад човек, прибит зверски и са пуснати, не смятам, че този човек заслужава да бъде вътре. Не извършва някакво, кое знае какво деяние, дори да има някакво бутане, блъскане, защото не съм бил там, не съм видял. Не би трябвало да стои цяла седмица вътре в ареста. Какви са вашите наблюдения? Много хора ли го подкрепят? И аз смятам, че съм на страната на правдата. За хората, които тук предполагам, също го подкрепят. И никой от тези хора не е дошъл да е против него, да застане с него. Лично не го познавам човека. Но смятам, че не е извършил престъпление да лежи вече 7 дена вътре и да не бъде пуснат. От достоверен източник. И съм гледал и камери, и видеозапис. Това си беше нападение на цигани срещу деца и възрастни хора. Чисто нападение, каквото е да разправя. И има и пострадали българи. Тях няма един пострадал. Това какво ви говоря? А за Петър Низамов, понеже сме тук... Петър сега, пък въобще имаше един журналист, аз бях мотора там. Идваше, буташе на, между нас минаваше, лашкаше се налява надясно, търсеше провокация постоянно. Въз нас в мотора, ще бутне мотора, викам, е момче, какво правиш този голям мотор, като да ти... След него върви един оператор и му шибна е тук отзад с камерата и му изгледа едно такова четното и почна е това на... Отиде се бъснал Петър и го изкараха Петър виновен, че се е бъснал ония в него. Нормално ли е за това нещо той да бъде 7 дена в ареста? Как ще е нормално? Нормална държава, живеем ли въобще това да е нормално? Има ли нещо нормално тук? Няма.